Окей, новите iPhone 6S и 6S Plus са тук и е време за новото голямо ревю. Това все пак е S годината за Apple и чак толкова нови неща няма. Дизайнът е същият, дисплеят не е променен и затова няма какво да се каже толкова по темата. И все пак има няколко неща, които са нови и мисля да обърна внимание най-вече на тях. Тази година фокусът е върху камерата и 3D Touch технологията и предполагам това ще ви е най-интересно, тъй че да започваме. Най-новото нещо в тази годишните модели на Apple несъмнено е 3D Touch. От гледна точка на начинът на работа, той прави същото както Force Touch, който видяхме първо в Apple Watch. Разликата е в чувствителността на новата технология. Казано по-просто, Force Touch има по-малко възможности за измерване на вашите докосвания и натиск и така не реагира по възможно най-бързият начин, докато новата 3D Touch технология е много по-чувствителна и реагира веднага, а също така позволява различни нива на действие въз основа на това колко силно натискате. Това, което реално ви дава 3D Touch е възможността да надникнете в съдържанието от различни приложения, а при по-дълго задържане на пръста върху екрана ще се отвори цялото съдържание. Технологията позволява отварянето на нови менюта, активирането на бързи команди и още много други, предлагайки съвсем ново взаимодействие с смартфона. Има ли полза от всичко това? Лично за мен в момента не. Малко след като се наиграх с новия 3D Touch, вече забравих, че въобще го има. Определено ми беше странно в началото и не можех да свикна с него. Погледнато в бъдещето, приложенията са много и това ще ви го кажат всички. Въобще това тръгна като паразитно изказване във всички ревюта по света и явно ще трябва да почакаме, защото в момента приложенията, работещи с 3D Touch, не са много. Втората голяма промяна в iPhone 6S и 6S Plus е камерата. Най-накрая Apple увеличиха мегапикселите и макар те да нямат най-голям принос за крайният резултат при една снимка, наличието на повече мегапиксели беше една от дългоочакваните промени. Така, от 8 мегапиксела вече имаме 12 при основната камера и цели 5 при предната. Освен това, с новият хардуер на Apple вече можете да снимате и в 4K, което също го чакахме много време. Проблемът е, че нямаме оптична стабилизация при iPhone 6S, а само при 6S Plus, тъй че ако гоните максималното качество от Apple, то определено трябва да се насочите към по-големия телефон. Може би най-забавното или най-глупавото нещо в камерата на новите iPhone е Live Photos. Крайният резултат от него са снимки, които имат в себе си част от момента преди да натиснете бутона и част от момента след като го натиснете и са с големина от 3 до 4 мегабайта. Не че не сме го виждали в други телефони като HTC например, но за мен това не беше нещо интересно. Проблемът на тази камера, който забелязах в снимките, е най-вече в нивото на детайл и резкостта на самият кадър. На първо четене този 12 мегапикселов сензор няма голям принос за по-доброто представяне на камерата, а наличието на бленда F2.2 в свят, в който телефоните вече имат 1.8, прави нощните снимки не особено впечатляващи. В моят случай съпоставих iPhone 6S с LG G4 и сами можете да видите разликата в качеството. На дневните снимки при LG имаме доста по-ясна и детайлна снимка, а букето е на ниво. За съжаление е преекспонирана и това може да се окаже проблем, а цветовете са една идея по-ярки и неточни. Тук iPhone 6S има предимство, защото цветовете и контраста определено са страхотни и по-реалистични, а динамиката е по-добра, отколкото съм очаквал. Дори при изключен HDR, качеството на снимките е впечатляващо, което ме кара да се замисля на кое място всъщност да наредя новия телефон. Лошото е, че с тази бленда и липсата на оптична стабилизация снимките при слаба осветеност ще са доста под нивото, което вдигнаха G4 и Galaxy S6 серията. Това е проблем, с който Apple може да не успеят да се преборят. Що се отнася до видеото, тук нещата са сходни до голяма степен и със сигурност бих искал да видя оптична стабилизация при iPhone 7, а не само при големият модел. Като качество не можете да очаквате кой знае какво 4K от телефон, но пък е стъпка напред. Има известни трептения, които софтуерът не може да компенсира и затова трябва да сте стабилни. Въпреки че телефоните на Apple не се славят с кой знае какъв хардуер, трябва да отбележа, че с новият Apple A9 чипсет, двоядреният процесор на 1,84 ГГц, PowerVR GT7600 графика и цели 2 ГБ RAM, телефонът работи повече от перфектно. Така е, Apple най-накрая изпитаха нужда от повече оперативна мощ и вуала, вече имаме повече RAM. С нея или без, много от вас може да не усетят разлика, но на практика я има. Вътрешната памет е 1664 или 128 ГБ и заради това Apple отнесоха много негативни коментари и мрънкане от всички, че просто не е истина. Това, което не разбират всички тези хора е, че Apple са гении в маркетинга и могат да продадат дори лет на ескимос.
Защо си мислите, че пуснаха версия с 16 гигабайта? Просто е, за да накарат повечето хора да решат да минат на 64 гигабайта, а това води до повече печалби. iPhone 6s е телефон, който ще е интересен за тези, които нямат частицата. Новостите наистина не си заслужават толкова и iPhone 6 все още е наистина много добър телефон. 3D Touch може да е бъдещето и да промени всичко, но за сега няма кой знае колко да извлечете от него. 12 мегапикселовата камера няма да направи снимките ви невероятно по-добри от тези на предният модел и реално така покупката на новият флагман на Apple се обезмисля, освен ако не ползвате, разбира се, някой от по-старите модели. iPhone 6s може би просто подсказва какво се върти в главата на Apple за бъдещето, но истината е, че най-добре да си изчакате iPhone 7.